Благодаря ти. Ако искаш да ни слушаме, да. Номер 4 според те пак пее. Пее, да. Да не минава. Нека да чуем, да се порадваме. Да видим. Номер 4, заповядай. Пее. Something's got a hold of me lately. No, I don't know myself anymore. Това е тя, нали? Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at my door. Oh, out of my mind. How many times did I tell you I'm no good at being alone? Yeah, you sick it all down on me. Trying my best to keep from tearing the skin off my bones. Don't you know I lose control when you're not next to me? Yeah, you're breaking my heart, baby. You're making a mess with me. Тя забрави, че е на високо изобщо. Забрави, че е страх, видя ли? Да. Това си е пеене. Те не знаят зрители, че тя трябва да спомена, че има фобия от високото, за което искам да аплодирате. Браво. Преодолява този страх. Браво, дъща. Мария има от ниското фобия. Затова отидах рязко на високо. Мише, няма какво да обсъждаме. Пее. Ами виж маниерите и точно както би изглеждало на сцена едно 19-годишно момиче, с погледите, с всички движения. С жестовете. Видях и това с вдигането на главата, предизвикателния момент, в който жестоко, според мен, пее. Пее. Супер. 3 от 3. 3 от 3. Вие какво мислите от дружба? Тук от панелката на дружба да кажа, поне аз бих искал да кажа, че от трите буфосинхронади, третата според мен беше най-убедителна. Най-убедителна. Плюс това аз смятам още от първи кръг, така от първото ми впечатление, че номер 4 пее, може би най-добре от всички, които са наредени в момента на тези платформи. Според мен го мислиш от първи клас. Аз това си го мисля от първи клас. От първи клас. А Тома след 2 часа ще каже какво мисли за номер 1. Ще каже не. Тома ще каже след 2 часа какво мисли за изпълнение от предно предаване. Точно така. Като който даже не е участвал. Аз съм почти сигурен, че номер 4 си е певица. Това си беше нейния глас. И ми изглежда, ако трябва да си избера една, която да ми е най-достоверна, това е номер 4. Така. Добре. Мише, пее. Според те. Всички са категорични. Този път не е само в мен. Искам твоята интуиция. Тя е много вярна, твоята интуиция. Видяхме с номер 2 колко ми е вярна интуиция. Да, така искам да работи. Мише, пее прекрасно това момиче. Има страх от високо. Разкарвай. Минаваме към номер... Да няма мъчим. Махай от сцената и да си ходи.